От кога си нямаме доверие в процедурите? Уважаеми господин Председател, честито от името на моята парламентарна група и от мое име. Процедурата ми е лично обяснение. Господин Василев се обърна към мен. Господин Василев, аз това обясних, че имахте повече от 45 минути, всички имахме, да обсъдим как ще гласуваме това предложение. Дойде господин Янев, каза, че ще го подкрепят, това е решила групата. Дойде господин Кирил Петков и каза, че няма да подкрепим това предложение. Ето това буди недоверието. Има време да се вземе решение, пристигаме тук, искаме процедура, за да отидем да го вземем след това. Това разваля бонтона, пак да кажа. И простете, като към по-млад колега ще се обърна, това тук не е фасада. Това е един много, много заслужил български гражданин, творец, политик и така нататък. Ако ние така тръгваме към много трудните избори, които правим, с такива констатации, наистина крачките няма да са напред, че са в страни и назад. Да застанем, избрали сме го, да продължим напред с добрия тон. Една кариера човек повече преглъща неуспехи, отколкото успехи. Да се научим да ги преглъщаме. Благодаря. Благодаря. Колеги, смятам, че имаме нужда от малко почивка.